И какво става, хора? Днес вас ще кажа тъпа новина, че няма да играем вече Кокаман. Защото само тия приятели ми останаха. Един хакер ми превзе почти скина ми, но аз не дадох да го превземе. Тъй са казва. Не знам какъв хак е то. Аз малко подслувах. Тук са писали. Чакайте. Но много се изнервих тук. И той ще е малко кратко видео, защото малко съм тъжен, че ми да открана. И вече няма да правя Кокама видеоклипове, но като остане 2728 мога да отново аз до това, ако съм отново ютубър и там ще снимам за Кокама. Ще снимам отново, но аз не си дадох паролата. Той ми превзе паролата, но благодарение на читинги не го превзех отново. Ако го нямаше, щях да почна първи левел. Ето и се мислих да ми името. Но няма да кажа. То може да го копирате и тъй. И както казах, толкова малко съм тъжен и то остана преди преди 5 дена, там някъде става. То и нещо. Даже 3 дах 3. И зато и толкова. И тук да кажа вече. Не знам, но вече мога да снимам GTA 5, може да снимам Minecraft и тия. Може да снимам също, ако напишете, мога да снимам и за Need for Speed. И ми там кажете долу за какво да снимам. И ето имах 50 и колко голда, но той ми ги изхарчил. И нищо, айде толкова стигам. Аз зато и щях да кажа само такова видеото. И и бай-бай. И бай-бай.